От център кош с БГ Кейт му си казвам лека нож. Магиосник ос, ти за кула, търпение нула, кво си чува, всеки не играе с площ. Кеш, Бенджамин Рай, аз потръпнал съм май. Ако искаш нещо копай, всичко от себе си дай. Живей за мига и го полее, знай, избухвам като Помпей. Нося ти огъни на Прометей, мозъка работи като Swiss Made. I'm the boss, тебе sweet dreams, kiss me. Банки, Локо, парти, 23, Джордан, Доби зонко зона борда. Шут през райската порта, има ли земя на хоризонта? Каквото и да стане между нас, ще си остане. Искаш още от мен, Млад Айнщайн, чупа схеми трудни. Отбор съм с други луди, живото в мен събуди. Тавана ще се срути, а броя минути. So high in the sky, ще ни трябва парашути. Ти в твоя рай и ми дай каквото си поискам и когато го поискам, ти си paradise. За мен ти си paradise. Той добре знам какво ще ти направи. Когато си ми изцяло, ти си paradise. За мен ти си paradise. Ще стресна, силни мигове 200. Всички други зад мен са, за теб вече съм да бестъв. Не ми лек, част от злата